786 безработни в област Добрич са поступили на работа през април тази година. В бюрата по труда са заявени 959 работни места. Най-много свободни места е имало в сферата на хотелиерството и ресторантьорството, следване от селското стопанство, търговията, преработващата промишленост, административни и спомагателни дейности. Ръвнището на безработица в края на месеца се установява на 3,6% или с 0,5% пункта по-малко от предходния месец. В сравнение с април миналата година, броят на регистрираните безработни намалява с 1838 лица или с 2,3% по-малко. В град Добрич регистрираните безработни през април са 897 души. Ръвнището на безработица в града е 2% при 2,4%, предходния месец. В сравнение с април миналата година се отчита спад с 2,1% пункта. През този април за едно свободно работно място, обявено в бюрата по труда в областта, са се конкурирали средно по три безработни лица.